С искане за реформи и спиране на кражбите, синдикатите и работодателите излязоха заедно на внушителен протест пред Министерския съвет срещу скока на цените на тока. Настояваме за реформи и обективни цени на електроенергията, заявиха протестиращите и се отправиха към сградата на Комисията за енергийно регулиране. Не искаме да се караме от кого да бъде платена сметката. Искаме сметката да не бъде надписвана. Това заяви Васил Велев, председателят на Асоциацията на индустриалния капитал. Според него сметката е надписана с над 1 милиард лева и това се дължи на преференциалните цени, с които се изкупува енергията от американските централи, както и от фотоволтаиците. Синдикатите и работодателите призоваха производителите на енергия да продават на обективни цени, така както те продават своята продукция. Протестиращите носеха плакати. Няма да плащаме кражбите в енергетиката, както и такива с искания за оставката на председателя на енергийната комисия Иван Иванов. От КНСП пък заявиха, че 5%, които правителството възнамерява да събира, ще доведат до фалит на редица производители на електроенергия. Работодателите отбелязаха, че за първи път в новата българска история те излизат на протест, за да запазят своите предприятия. Ето какво казаха от КРИБ пред Снежана Петрова. Почти 2 месеца преговаряхме с правителството, с ключови шефове на комисии в парламента. Подготвихме серия от мерки, които не трябваше да допуснат повишаване цената на тока. За съжаление, в последния момент, между първо и второ четене в пленарна зала, беше приет текст, който широко отваря вратата за нови преференции, нови ВЕИ-та, в случая от биомаса и по-точно оборски тор, които на практика тези 200 милиона, които успяхме да съберем от тук от там, за да запушим и дупката в НЕК, ще отидат за преференции отново на такива, бих казал, псевдоинвеститори. И това ни накара в крайна сметка да излеземе и да посочиме на правителството кои са тези, които спират техните усилия и за оставащите 2-3 дни заедно да успееме да убедиме КЕВР, че има достатъчно аргументи да не повишава цената на тока през добавката задължение към обществото. Като че ли вчера председателят на КЕВР Иван Иванов даде така заявка, че въпреки всички протести и подкрепа от страна на правителството, увеличение на тока ще има в крайна сметка? Не, аз малко по по-друг начин прочетах това, което той каза. Той каза, че ще има нова цена на тока. Не каза, че тази цена ще бъде драстично по-висока от това, което беше предвидено при първото тяхно предложение. И очевидно, той спомена, че има вече нови аргументи, нови обстоятелства, които ги карат да започнат да работят в посока сваляне надолу цената на добавката. И ако в оставащите 2-3 дни намериме още аргументи заедно с правителството, се надяваме, че това, което искаме, ще се случи. А ние всъщност не искаме отлагане, а искаме цената да не се повишава. Отлагането е просто да даде време, ако сега не са убедени, че могат да си позволят да не го увеличават, а цената на тока да в тези бъдещи 1-2 месеца да намерят аргументите. Но както чувам, има и вариант, който оставащите 2-3 дни заедно да намерим тези аргументи. Вие искате да бъде замразена цената на тока поне още няколко месеца, за да може да се намери по-добра формула. Точната дума не е замразяване, а да се намерят средства, ресурс от изтичането в момента през пробитата система на НЕК, които да запушат дупката, която в момента е по данни на КЕВР около 380 милиона. 380 милиона може да събереме, което ще позволи до 1 януари да не се повишава цената. В случай не говорим за замразяване, а просто за икономии, които могат да бъдат направени. Обаче тази дупка в НЕК като че ли е незапушваема, тъй като всяка година си говорим едно и също. Идват юли-август месец и се почва да се говори за цената на тока и как трябва да спасяваме НЕК. Ето виждате, още закона не е променен и има заявки в EVN, само в едно от ЕРП-тата за 60 мегавата преференциални цени. И това са още 200 милиона само от там. Тоест ние запушваме от една страна, те отпушват от друга. И затова сме тук да кажем не на мафията, а да на реформите. Този фонд за сигурност на енергийната система също така предизвика доста дебати в средите на бизнеса. И най-много се оплакват тези, които са с преференциите, ВЕИ-тата, фотоволтаици, тези, заради които системата страда. На практика ние искаме незаконните ВЕИ-та да бъдат отстранени, понеже има много такива, и тези, които получават облаги, да бъдат солидарни с системата. 5% е нищо за тях. Доста предприятия излезнаха и казаха, че им е непосилно това.
Зависи за кои предприятия говорят. Ако говорите за топлофикациите на един енергиен бос, естествено, че протестира. При тези огромни печалби, които получават, мисля, че могат да отделят 5% да бъдат солидарни с тези, които страдат. Как ще се отрази на малките и средните предприятия, които, нали, твърдят, че са гръбнака на икономиката? Всъщност, като че ли през последните години им се прекършва врата по всякакъв начин? Ми ужасно. Предвиждаме фалити, особено за най-малките, които в общи линии цена на тока са увеличена с 20%, означава затваряне на предприятието. Големите, които отговарят за тежката индустрия и за износа на България, също страдат. Да не забравяме, че Аурубис взе решение да си построи новия завод в Хамбург, а не в България, не в Пирдоп. Очевидно цената на тока в Хамбург е по-ниска, колкото в Пирдоп. Тоест, гонят инвеститори от страната, тези, които вече са тук, също изнасят своите производства. Абсолютно. Аурубис е тук с два автобуса. Какво ще се случи с техните работници? Или съкръщаване, което да позволи предприятието да работи нормално, или намаляване на заплатите. Това са изходите. А ако това не се случи, затваряне на предприятието и втори завод в Хамбург и нула заводи в Пирдоп. Чисто популистски се търси нулев ефект върху цената на тока за домакинствата и всичко останало върху гърба на индустрията. В Европа средното съотношение цена за домакинства, цена за индустрия е 1:3, 1:4. В Германия 1:6 в полза на индустрията. По-евтин ток за индустрията и по-скъп ток за домакинствата. Не за друго, домакинствата купуват много надребно, докато индустрията купува на едро, огромни количества и е съвсем нормално човек, когато купува ангро, да получава по-добра цена. Да, обаче идват избори. Да, сама си отговорихте на въпроса, точно така е. Тоест, смятате, че по популистски причини се задържа цената на тока за гражданите и това ще е за сметка на българския бизнес? Абсолютно, до сега винаги е било така. И мога да кажа най-отговорно, че това, което ние предлагаме, не засяга интересите на домакинствата. Цената на тока може да остане същата, просто да запушим пробойните. Мафията да спре да получава тези пари, които получава. Това е в общи линии основното послание на днешния митинг. Ясни са проблемите в българската енергетика, защо се получават тези дисбаланси, заради скъпата ВЕИ енергия, заради американските марици. Ако останат само законните ВЕИ-та и с намалената цена, която вече договориха, предоговориха американските централи, мисля, че дефицита може да бъде балансиран и да спреме да правим ежедневно тарифен дефицит. Тоест, ако приемат нашите предложения, въпросът е решен. На свободния енергиен пазар смятате ли, че НЕК ще бъде конкурентоспособна? НЕК има активи, които са много добри и ако от НЕК бъдат извадени лошите активи, НЕК може да бъде качен на борсата, приватизиран абсолютно прозрачно, да донесе пари на държавата и да работи нормално. Колкото разбрахме, работодателските организации са получили сигнали, че се говори за нещо между 15 и 20% увеличение на тока за бизнеса. 15-20% увеличение на тока означава добавка 37-8 лева, което за нас е абсолютно неприемливо. Това е на практика старото предложение, което беше 40 лева. А до сега колко беше тази добавка? 20 лева. 20 лева почти двойно, значи, почти двойно, да става. Да. И оттам, през цената на тока, увеличението ще бъде около 15-18%. Как ще се отрази това на обикновените хора? Вероятно ще има загуба на работни места. В зависимост от вида стока, колко енергоемка е тя, повишението на крайния продукт може да бъде до 10%. Носите надпис Ден на траур за българската икономика. Защо смятате така? Това е знака от първия протест. Продължава да бъде валиден, защото това, което беше предложено и все още е валидно, а първоначално от КЕВР, е на практика Ден на траур за българската икономика. Погребваме. Погребваме. Дано не се стигне до там, в крайна сметка, да, казахте, че има надежда. Дано ни чуят, дано ни чуят хората, които са тук. Ние сме дошли да им помогнем, а не да сваляме правителство. Те са с нас. Казвам го най-отговорно, те са с нас. Мафията е на друго място, малко по-далече от тук. Какво е посланието ви към председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране, господин Иван Иванов, и към всички нейни членове, тъй като в крайна сметка регулаторът е независим и те решават? Аз го помолих в заседанието на между първо и второ четене на Комисията по енергетика до последно да приема аргументи от правителството и от нас, които да му позволят да не дигне цената. Да не обявява цена преди да е получил пълен комплект аргументи. И в момента ги събираме заедно с правителството. Ние сме все още оптимисти. Ще бъдат ли събрани до два дни? Смятам, че могат да бъдат събрани. Образно казано, той да си готви ли каската, защото един от предните председатели на КЕВР беше замерван с яйца?
Не знам, ние не се лица не замерваме никого, ние замерваме с аргументи. Един месец имаше сувалки, промени в закона за енергетиката, за възобновяемите енергийни източници. Днес обаче пак са тук. За първи път единомислие има в работодатели и в синдикати. Виждате, че тук са и работодателите и синдикатите. Един месец Консултативен съвет, който специално беше създаден между работодатели, синдикати и правителство към премиера, набеляза мерки, включително и карта, пътна карта, така че да може да се преодолеят някои, преодолеят до части кризата в енергетиката, така че да може да се запази максимално цената на тока. Но, за съжаление, всички тези мерки не бяха приети в Народно събрание. И крайна сметка се получи така, че вместо да се приемат мерки за ограничаване, дигнат на цената, се при нови възобновяеми енергийни източници да получават преференциални цени, което просто е необяснимо. Няма такова нещо, което е безплатно, като вятър, енергия, слънчева енергия, оборска тор, която е отпадък, като източник на енергия за получаване на електричество, ти да го субсидираш допълнително да се плаща. За мен цената на тока трябва да има реално себестоеността, която е за нейното производство. Никой не плаща за вятъра, никой не плаща за слънцето, никой не плаща за оборската тока. Това според нас е и вид държавна помощ, която е в противоречие на всякакви европейски директиви. Така че това увеличение е необяснимо, което се иска да се направи. А какво ще последва? Увеличение на себестоеността и цената на продукцията, произвеждани от нашите заводи, което неминуемо пък ще рефлектира отново към хората като потребители. Това увеличение на цената как ще се отрази на българския бизнес? Вие като председател на Камарата на строителите, да кажем на строителния бранш. Как ще се отрази? Ще намали конкурентоспособността на българския бизнес. Това ще се отрази чрез увеличаване на цените на строителните продукти, на строителните материали, които ние използваме. А момента, в който ние се намираме, това е приключване на програмния период предишния, по който приключат и проектите, които са договорени с европейски пари, с договори, които са твърди, цени, които не могат да бъдат индексирани. Така че това се отрази върху строителните фирми. Идва нов програмен период. Това значи, че се увеличат и цените на строителните работи и съответно тежестта на държавата, на бюджета към тези проекти. Как могат да се компенсират тези неща? Единственият начин отново да се увеличи дела на сивата икономика. Нещо, което премиера Борисов пое като задача, мога да го кажа, негова, да намали дела на сивата икономика. В някои от секторите е възможно да се достигне до загуба на работни места, там където увеличението на цената на тока влияе най-много върху себестоеността и ще се компенсира чрез намаляване на работната заплата или намаляване на работни места, така че да се запази цената, която е към момента. Тоест КЕВР няма да направи услуга на българските граждани, като изкуствено задържат цените за обикновените потребители и раздува пък тези за бизнеса. Защото пак ще им се отрази пряко чрез поскъпване на продукцията и загуба на работни места. На практика е така. Това е порок, който се е наслагал в годините. Никъде в Европа няма почти извиняване на цените за потребителите и за производство, за бизнеса, да го кажа. Ако увеличат все пак цената на тока в тези рамки 15-20%, какво следва от страна на работодателските организации и на бизнеса като реакция? Бизнесът сигурно ще реагира, ако цената се увеличи. Най-вероятно ще има нови протестни действия, но целта на бизнеса е да подпомогне правителството, защото не искаме да имаме една конкурентна икономика. Уважаеми колеги, скъпи съмишленици, тук сме заедно, четирите национално представителни работодателски организации, тяхните членове и двата синдиката, защото ние не искаме да се караме помежду си, кой да плаща надписаната сметка. Ние искаме сметката да не бъде надписвана. А тя е надписвана ежегодно с над 1 милиард и 300 милиона лева. Тя е надписвана от заробващите договори, подписани с двете американски централи.
които формират на наш гръб печалба от порядъка на 60% оперативна печалба, ебита. Вие тук знаете какво означава това. Но не защото продават на пазара и защото са добри менеджери, а защото имат преференциални цени в пъти над пазарните. Сметката е надписана от фотоволтаиците, които се присъединиха в последния момент в нарушение на закона. По 15 фотоволтаика строежа на ден приемаше комисия, чийто председател беше в чужбина. Сметката е надписана от топлофикациите и от заводските централи. Всички те, които работят в нарушение на закона, трябва да продават енергията си на пазара, на пазарни цени, както продаваме ние продукцията, произведена от вас. Затова ние казваме не на кражбите, да на реформите. Не, не на кражбите, да на реформите. Не на кражбите, да на реформите. Не на кражбите, да на реформите. Ние сме против тази демагогия, че увеличавайки цените за индустрията, няма да пострадат гражданите и домакинствата. Защото те ще пострадат по линията на по-ниски доходи, по линията на загуба на работа, по линия на повишени цени на редица стоки и услуги. Затова ние още веднъж ще повторим. Реформи! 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 Председателят на парламентарната комисия по енергетика Делян Добрев заяви обаче, че правителството и парламента са изпълнили договореностите си с бизнеса за промени в законодателството. Той поясни, че протестът го хвърля в недоумение, тъй като цените на тока още са неизвестни. Искам да започна с това, че правителството изпълни договорените мерки между правителство, работодатели и синдикати. Мерките, които обявихме преди около 20 дни, в срока, който си поставихме, 24 юли, станаха факт. Не разбирам протеста заради това, че все още няма цени. Няма цени, срещу които да се протестират. Регулаторът все още не е калкулирал цените, след като направихме последните промени в законодателството, с които търсихме и намерихме допълнителни резерви, а виждаме протести. На някои от лозунгите видях, че протестиращите са против кражбите в енергетиката Цанков камък и Белене. Само че мен ми се струва, че е малко закъснял този протест срещу Цанков камък и Белене, защото парите са платени много отдавна. Сега и да протестираме и да не протестираме, ефект няма да има. Парите вече са платени, дефицитите ги има. Чух също така, че синдикатите протестират срещу фонда за енергийна сигурност и вноската от 5% на всички производители в този фонд, което също е много странно, тъй като това бе идея на самите синдикати. Те го казаха пред вас на пресконференцията в Министерски съвет преди около 20 дни или 2 седмици. Не разбирам и как синдикати и работодатели стачкуват едновременно, при положение, че работодателите искат да съкращаваме разходи в енергетиката, а синдикатите не дават да се съкращават разходи в енергетиката по отношение на хората, които работят в тази енергетика и административните разходи. И накрая отново искам да повторя, че правителството изпълни всички набелязани мерки на срещите при премиера между работодатели, синдикати и правителство. Тези промени са факт от 24 юли, от петък миналата седмица, когато излезе Държавен вестник, регулаторът в момента калкулира цената и
ще излезе, съм сигурен, с решение до 1 август, така както дадохме възможност с отлагането на решението с един месец. Готов съм да ви отговоря на въпроси, ако имате. Господин Добрев, възможно ли ново отлагане на определенето на цената? Първи въпроси. И казахте, че са приети всички мерки. Те до какво ще доведат? Възможно ли е да няма увеличаване на цената на тока? Какво ще постигне това допълнително отлагане, освен натрупване на дългове в Националната електрическа компания, ако тя продължи да следва модела, който и цените, които са приети от регулатора още миналата година. Резервите, които можеха да бъдат намерени, обсъдени между работодатели и синдикати, са факт. Вече са намерени. Спестяванията са в размер на стотици милиони левове. Спестявания и допълнителни приходи от 5% вноска. Какъв ще бъде ефекта върху цената, ще го каже регулатор. Знаете, че аз никога не съм говорил с проценти, цени и така нататък. Такива бяха темите днес. Хубава и прохладна вечер.